жълтите флагове, време е да видим какво ще предложат пилотите. Имате право вече да се докосвате. Братано. Удари само по посока на движението, колега, не в мене. То си. Че това телефона пукна мадрас, няма да... Мене много близко ми ги дава. Другата въртал се звън. Ще го накара, няма да си. Да, па няма пъти, няма пъти, брат. Айде, айде. Заемете посока, вярна. Смяхай, човек, смяхай. Не мога, не мога, не мога. Жълти флагове, че тук се образува етапа и всички трябва да се обърнат в посока на движението. Имаме участник, който преустановява. Жълти флагове да напусне. Червения Форд Ескорт, аплодисменти за него, преустановява своето участие. И така, свалете жълтите флагове. Свалете жълтите флагове да продължат. Гей, какво? Държи вратата. Оля само настъпа гъста и не пуска вратки. Пуста пежо губикана, брат, муча мадрас, брат. Става па няма чорби, няма нищо и държи още али. Яба, виж този строен какво стана на парчуши. Това пежо обаче се кашира, брат, и гледай го. Изчакваме Пежото да се включи също в движението. Той обаче такъв... Той обаче Арсик нито се включваше и накрая се включи го парна. Виж настроена кална как дигнах нагоре. Зверяки. Аплодисменти за участника. Обаче той не се включваше, ма включи се и го парнаха. Толкова беше. Представя с телефона, какво стана? С историята, бе. Това ти е билетите за вход за утре, пази си го, защото ще ти вземат първи треля. Така, колата трябва да изтеглим. Това вече беше интересно. Той пиян бил за това, бе. Той бил пиян за това. Тук гледам масла, едно друго се разтекли. Тук няма запад. Я да видим. Оп. Ей! Той е пред фалит, като гледам. Много странно пуса се отпреде между другото. Искам да я блокира двигателя, човек. Това масло сега като се нагрее, може после да имаме проблеми с него и да трябва да се... И така, главно съдийско ръководство преценя, че беше най-атрактивният пилот за публиката, обаче
Още Парама веднъж здраве. аплодисменти. Има голямо желание да продължи. Изтеглете назад и да продължим. Си издържа. Авто направиха с 2 метра по-къса. Ама тежко ги затварят. Супер е, където е това. То са борса си дал къде. И така ще помоля всички, които са в движение, да застанат в автомобилите. След малко продължаваме наистина финала. Междуто отново помощ от публиката, защото го изтеглям назад. Това вече не мога да разбереш, че е строена. Не. Махалника на кефки ги Това застанал. как го върха в таван направо. Сперяк е той дал фест. Айде! Качвай се колата. И така всички, които все още са в движение, Няма затваряне. всички седи жълти флагове по трасето. Отново загряваща обиколка. Преди финала. Е, то спежат виж просто от скаля на арт. Заврачка. Толкова скатане. И ларата се разтика. Кудата обаче. Жълти флагове по трасето. Свалете жълтите флагове. Свалете жълтите флагове. Можете вече да контактувате спокойно. Гледай където да мъкне си гумата, ре. Търче обаче му ти не става, да бе. Какво ги прави? Как девицка сега. Изчакваме всички да застанат по посока на движение. Ситроена. Колега, вдигни ръка, за да разберем, че отпадаш. Жълти флагове. Жълти флагове. Да, паски не Жълти виж, флагове. да го струшиш. Citroen XM приключва своето участие. Всички жълти флагове, никой не искам да се движи. Не му бреш. Аплодисменти и за този участник. Сега. Ще помоля само да избутаме Citroen напред. Всички маршали по най-бързия начин. Не, човек, алфата ляпата. Така, край. Благодаря за По много груп начин фалира, бе, брат. Ай, справя се, бе. така. Имаме вече 5 автомобила само в движение. Ще взе в едната, е голям работа.
Всички маршали по местата с жълти флагове. Тя само она му завива, тя не завива. Изчакаме колегите се пак да напуснат пистата. Алфата преустановява ли? И така, жълти флагове, 4 автомобила вече са останали. Той е на крайник, ако искаш кой да сподели. Ама не можа да блокира двигателя, бе. Здраво, Свети за Цецо. И така, мога да свалите жълтите флагове. Айде, Лачката загина. Обаче Артик, Иван стабилно се кара долу с Войче, гумата. ще продължим ли или няма? Жълти флагове, имаме още един участник извън класацията за големия финал. Баба Ланата предай, а? Така. Вече имаме само 3 коли за финала. Загряваща обиколка ще помоля. Все пак това е охлаждане. Загряваща обиколка. Жълти флагове по трасето. И много свалите жълтите флагове. Време е да видим кой ще остане последен. Още от сега знам кой ще е победител Артик. Само 3 автомобила вече на пистата. Виждаш ли го червения къде? Да. Кой ще е победител, брат? Не, колега, само по посока на движението. И Те сега всичките ще се пазят. Пазят ма, ще ги измисля сега. Стесни му малко ми се струва. Супер як само по посока на движението казахме на първа и на втора предавка. Тя да се да пуши вече. Айде пак гуми му отдолу. И така да видим при този удар дали ще има някой, който е отпаднал. Продължава твърдо и сериозна машина. Шкапака какво седи изправен обаче. Само с 3 коли в движение. Айде, гледай отзади, айде пак. Уп! Айде, дай му, дай му! Само да пръчи. Паднал пуска да го отсакане! Изтърва го, да. Ладичката май е финишира. Като си го посети с задните да видим кога ще прегри. Според мен вече имаме останали 2 автомобила в движение и чакаме само пилота да вземе решението да напусне. И не прегрява. Настъпя, поне да гръмне двигател. Е толкова е. О, кои И така, жълти флагове, жълти флагове. Жълти флагове, явно червеният цвят, че е на мода на финала. О, той е Изчакваме само колегата да напусне ладата и продължаваме. виж му гумите как се е така раз. Ти виж на Форда. Аплодисменти за пилота. Наистина даде всичко от себе си.
И Ма така, ти още работиш. Opel срещу Ford. Големия финал. Може да стартирате, колеги. Ай, дано банката спечели. То къдете? Сега да видим. Поглед ако се което там. Виждам да върви един край. Да гониш. Пистата става много голяма. Никой не ще е да такова да е. Имат нещо да си кажат явно. Имат нещо да си кажат и да видим. Все още палят тия коли направо и аз съм очуден. Това не съм много издръжливо, човек. Да, бе. Не публиката. Само от другия автомобил. Да казвам. Продължаваме. Само един автомобил трябва да отпадне, за да излъчим победителя в Автородео 5 на картинг писта Хасково, част от Metal Fest 2013. Автомобилите Това не може да завърти да го да се опане, Това видиш? човек вече е край. особено Форда, има сериозни грижи. Да. Трябва да ти броня за алфа. И няма да стане моята. Да, бе, тия гуми къде само ги закача. Той се разкрачва къде тая. И така да видим Opel дали има някакъв проблем с запалването. Работя. Абе, няма бе, трябва да стане първи. Все още очакваме един да отпадне, за да излъчим финалиста. Продължава борбата на Котка и Мишка, двата автомобила. И така, вече имаме разрешение за сблъсък на заден ход. За да ви продължи безкрайно тази гонитба, двамата пилоти вече имат разрешение да упражняват удари на заден ход. И той Форда фалира, май. Дали ще запаля обаче Форда? И така, жълти флагове, Браво за Иван. Имаме Ама на Сливен стане първи. За втори път участник в Автородео Иван Грозев остава последен на финала и всъщност шампион в Автородео 5. Мога да му дадеш вече малко почивка. Сега си двигателя, Докато гръмне. да получиш аплодисменти от публиката. Иван Грозев от Хасково за втори пореден път. Честито. Наградата ще бъде връчена малко по-късно от председателя на Алфа Клуб България. Това беше всичко от Автородео 5 на картинг писта Хасково.